Благодаря, госпожо председател. Сега като изключим това, че явно злобката се е разбрала какво да прави в Конституционния съд и заради това го прави спешно, рязко, против всякаква логика, има нещо, което според мен трябва да обсъдим абсолютно сериозно. В параграф, т.е. в Римско 2, точка 7 пише, че за кандидатите не трябва да се обявяват факти от интимния живот на лицата. Сега съвсем приятелски искам да попитам. Теоретично може да има такава хипотеза някой кандидат за конституционен съдия да е, да речем, с по-интересна сексуална ориентация. Вследствие на което лошият Владимир Путин, който и без това иска да затрие държавата, да изпрати някой красив Сережа, който да го прелъсти, да го заснеме и да го шантажира. И ние да имаме тази информация, но не мога да я публикуваме. А конституционният съдия пряко ще отговаря за националната сигурност. Така че трябва да помислим, ако обект е, как да кажа, има сексуален шпионаж, в случая Ана Чапман, да речем, и ние поставяме държавата в несигурност. Затова да си помислим дали това тук не трябва да го махнем. Благодаря. Благодаря ви, господин Йорданов. Има ли реплики, колеги? Реплика, господин Чорбанов. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми дами и господа народни представители, наистина съвсем сериозно това представлява казус и трябва да запитам господин Иванов, в течение на годината ние гласувахме няколко закона, но един от тях предполага, че вече нашия интимен живот не може да бъде тайна. Във връзка с приетия закон за домашно насилие, ние сме длъжни вече да регистрираме нашия интимен живот и да го представяме където е необходимо, за да бъде ясно кога текат едни 60 дни. Така че няма как данни и факти във връзка с интимните отношения на кандидати да бъдат каквато и да е тайна. Нещо повече, скриването на тези данни и факти би представлявало престъпление. Има ли втора реплика, колеги? Не виждам желаещи. Господин Йорданов. Абсолютно прав сте, господин Чорбанов. Така е. Всъщност двама души в интимна връзка трябва да я регистрират с доказателства, най-добре с видео, за да може, ако се стигне до домашно насилие, да я покажат. Няма никаква гаранция, че бъдещия конституционен съдия няма да попадне под домашно насилие от интимния си партньор и той трябва да регистрира и да го обяви. И пак го казвам го след 60 дена. И значи до 60 дена може да се го бият конституционен съдия, няма лошо, но след това не е добре. И ние трябва да сме информирани. Освен това, пак го казвам, като и аз като божинката почвам, но в крайна сметка го правиме това от най-добри евроатлантически чувства. Знаем, че Русия е враг на държавата и се опитва по всякакъв начин да я дестабилизира. Руснаците са красива нация, жените им са едни от най-красивите в света. Няма никаква гаранция, че няма да прелъстят някой наш съдия, бил той мъж или жена, или хомосексуалист. Те нямат спирачки, те са лоши. И тогава държавата попада в много сериозна ситуация, тъй като ние не можем да вземем мерки. Така че, колеги, дайте да постъпим национално отговорно. Няма значение, че набутахте тия правила в последния момент, защото така ви оттърва, да вземем да спасим държавата от сексуален шпионаж. Не мога да пропусна тази флексибилна поправка, предложена в последния момент, което показва флексибилността на ПП и на господин Сабрутев във всякакъв план. От емоционален до личен. Най-хубавото е, че отново се предлага нов софтуер да се набута задължително и най-хубавото беше, което аз гледах от място, и как господин Божидар Божанов се изправи прав от нетърпение, като стана дума за нов задължителен софтуер. Така че аз флексибилно предлагам да ние приемаме тая поправка на флексибилния господин Сабрутев, който флексибилно работи с референти, които флексибилно му обясняват флексибилните му предложения. Благодаря, господин председател. Дори ще помогна тук на Венко Сабрутев и референтите и изглобката да се дооформят предложението, че гледам, че заседанието продължава.
Става дума за ДДС-то на ресторантьорите, колеги, което за пореден път има нагласи да не се вдигне до необходимите 20% и този бизнес да продължи да е толериран. Мислех да си мълча за някои неща, но господин Цонев, четейки доклада, си позволи хумор, което е прекрасно. Аз винаги адмирирам такива неща. Затова сега ще му припомня отново какво каза преди 6 месеца по темата. Цитирам господин Цонев, шеф на бюджетна комисия. Лично аз ще настоявам пред Министерството на финансите, разбира се и пред цялата комисия и в редовния бюджет да се преосмислят тези мерки. Става дума за ДДС на ресторантьорите, тъй като една голяма част от тях не дадоха ефект, а пък за повечето отпадна и основанието. Така че се обръщам към БСП, ДПС, ГЕРБ и ВЪЗРАЖДАНЕ, защото от ППДБ са стигнали до разумния финансов извод, че ДДС-то на ресторантите не трябва да бъде повече толерирано на 9%. Та, колеги, първо БСП, вие сте сдигнали данъци на какво ли не. От доходите до какво се сетите в случая, ако гласувате обратното, да толерирате един бизнес, е много подозрително. ГЕРБ за вас важи също. Вие твърдите, че сте дясна икономически партия с дясно мислене. В случая става дума за събиране на данък, който е еднакъв за всички бизнеси. Да осигурявате държавна помощ на един конкретен бизнес не е нормално. За ВЪЗРАЖДАНЕ важи същото. Толерирате един определен бизнес. Тук има два извода. Или лобито по някакъв начин ви облагодетелства под всякаква форма, от безплатен обяд до пари, или имате скрито участие в ресторантьорския бизнес и варите собствения си бизнес. Няма друга икономическа логика. Отдавна няма ковид, отдавна бизнесът на ресторантьорите не е под заплаха, цените са високи и на всичкото отгоре това са приходи за бюджета. Тук всички говорим как приходите на бюджета са нереалистични. Да, те са такива. Само че в случая става дума за реалистични приходи в размер на 300 милиона, които на финансовия министър му трябват. На който и да е финансов министър му трябват. Никаква логика няма да се толерира един конкретен бизнес в тази страна, без да има форс-мажорни обстоятелства, то няма. Дори тук ние и вие от ВЪЗРАЖДАНЕ ги правихме на нищо, когато махнахме ковида от опасните заболявания, нали, тая глупост, която бяха направили. Сега на база на кое подкрепяте тая част от бизнеса? Пак ще го повторя. Или имате скрит бизнес в ресторантьорството, или получавате пари от тях. Изберете си. Или и двете. Сега знам, че тук сте зависими от ресторантьорското лоби. Моята молба в случая към господин Йордан Цонев, който преди 6 месеца каза обратното, ако може поне той от ДПС да гласува така, както мисли като професионалист, а не както го карат партийно в момента. Колеги от ГЕРБ, продължавате да тероризирате Делян Добрев. Аз не знам, защо не сте го изгонили от групата. Всякакви предложения негови, които понякога и минават в комисия, след това нагло го мачкате в зала, гласувайки против. А част от вас гласуваха за. Сега само да кажа на тези, които не бяха в бюджетна комисия, когато това предложение влезе вътре, групата на ГЕРБ излезе пишка, вероятно. И го оставиха сам с един човек. После се прибраха веднага. Този театър тормозим наш депутат, на мен ми е жал. Господин Добрев е добър икономист. Колеги от ГЕРБ, не го мачкайте така. Ако го изгоните, ние ще го приемем, разбира се, защото той е разумен човек. Но вие все пак почвате да прекалявате с тая, как да кажа, терор върху господин Добрев. Имате думата, господин Господин Цонев, много хубаво, само едно не разбрах. Защо да не гласуваме против цяло това нещо, тъй като тая европейска директива дава срок от 9 години. Ние що се натискаме в шамарите веднага? Изобщо не трябваше да дигаме корпоративния данък на 15%, ако ще говорим. Така че това е абсолютно безсмислено в момента, което правим. Имам предвид поредната глупост на пренатягане, както ще дигнем тока от 26-та година, защото си го набихме сами без да има срок. Същото правим в момента и с това. Тук няма срок за тази година. И така че да няма някакви еквилибристики. Тук Асен Василев е решил да събира повече пари, защото не може да събере пари. И вие му гласувате. Това е истината. Госпожо Кирова, това просто не е редакция. Това е нов текст. Редакция е да смениш една дума, да добавиш едно изречение. Това си
Това са нови текстове. Поне спрете, съберете ни комисията, като толкова напирате. За 10 минути ще си го изгласуват, имате мнозинство. Поне го направете така за от приличие пред хората. Това наистина са нови текстове. Аз разбирам, че Сабрутев е вестител. Там постоянно някой го привиква и му дава текст. И става жалко това да носи текстове, които не разбира. И да вика постоянно референтите да му ги обяснят. Ма поне някакво приличие да спазим. За 10 минути ще си го изгласува комисията и след това какъв ви е проблем?